Един дядо и една баба отишли да си вземат внуците от училище. На връщане един човек спрял дядото и го попитал: „Майсторе, имаш ли сено?“ А дядото отговорил: „Имам, ела и си го вземи.“ Но човекът казал: „Моля те, донеси ми го ти, защото утре ще се женя, не знам за кой ли път.“ Настъпило мълчание. Дядото потеглил. Но изведнъж малкото внуче казало: „Бабо, аз с такъв човек никога няма да говоря.“ А бабата го попитала: „Защо, мило чедо, защо?“ А внучето казало: „Бабо, но той е много черен и е страшен.“ А бабата му казала: „Мило мое внуче, запомни, когато правиш добро, и черното не е страшното.“ Мария Симова.